Здравейте, това е Audi Q7 пълен звук, съжалявам за хората, които го карат, но няма да правихме зелен тунинг. Сега ще изкача на рампа. Абе, много си е добре. Уникално добре. Сега ще видите следващата мисия. Така, вижте, сега сме прикрепили аудито към ето този багер. Може да се разлепи всеки момент, обаче ще видим дали може да го издърпа. Малко прави бърнаут като тръгва. Нямаме достатъчно мощно, защото е с половинка от сила, защото е бакул, как казвам. Аудито не се оказа толкова мощно. Така, сега Христо прикрепи това тикуса към земята с левкащата част нагоре и сега аудито се мине през това. Погледнете. Мой трябва да го държа. Ужас. Добре, сега това Ауди ще се блъсне с този монстър трък. Да видим. То се оказа по-мощно от монстър тръка. Така, закрепихме аудито към този стол. Ще пробваме да го издърпа. Никакъв шанс. Дай повече газ, бе. Така, сега аудито ще мине тази Nokia. Погледнете. Поне това успя да направи. Така, пишете долу в коментарите дали според вас Audi Q7 става за каране. Ударете лайк бутона и се абонирайте за канала.